Алпи, Монте Роза масив, връх Лискам. 20 август 2011 година. Перфектно време. Доста труден се оказва този връх Лискам. Източен Лискам, който е по-висок, където е самата кота. Нататък е посока запад. С западен Лискам, Матерхорн в облаците, Кастор, Полукс, Брайтхорн и всички останали. Тук е Швейцария, ледници. Ето го и най-високия връх за Монте Роза и втори по височина в Алпите Дуфурспице. Сумщайн и всички останали върхове в района. Ето откъде дойдох, от този ръб. Доста внимание. Малко психарска работа и трябва да се внимава. И тук има трима другари от Германия. И ето го и самия кръст. Отдолу е хижа Гнифети, пирамид Винсент, Корно Неро, Пунта Пар от Лудвигсхое, Цунщайн, най-високата хижа в Европа, Маргарита, капана Маргарита. Просто времето е чудесно по поръчка. Много снежни козирки има и трябва голямо внимание. Всички хора са вързани обикновено по двойки, по тройки. Само аз се наложи сам да се изкача. Това е за сега.